Здравейте! Казвам се Орлин Христов и от 30 години се занимавам с карти Таро и с руни. Цялата тази информация, която съм натрупал през годините, аз успях да я събера именно в собствена колода карти Таро, наречена Bell Epoch Таро. Наскоро тя бе пусната на пазара по цял свят. Идеята ми с няколко лекции, с няколко предавания, както и да ги наречеме, да успея да пресъздам цялото това знание, цялата тази информация, която е в огромен обем, всичките ми изследвания върху картите Таро, да ги предам именно на вас. Картите Таро са именно тази малка книжка, нали, без отделни страници. Всичките тия страници са разделени и могат да се нарежат по различен начин, така че те да съберат всичките наши истории, всичките наши митове, всичките спомени на предишните поколения и всичките случки на следващите поколения, много след нас, които винаги могат да се наредят и да се интерпретират през картите Таро. Но картите Таро също така са и път на посвещение и един безкраен път на глупака, който събира една по една карти и получава цялата информация за всичко, което ни се случва. Всяка епоха има своите герои. Всяка епоха има своите разкази и своите митове. Именно заради това и в всяка епоха се появяват различни интерпретации и с различни изображения на картите Таро. И във всяка епоха героите минават през един път на инициация. Именно пътя на глупака, който преминава от една карта в друга карта, за да събере всичко това. Понякога тази мисия е невъзможна да ви се случи за един живот, но стават и чудеса и понякога в живота си успяваме да съберем огромния обем от информация, от знания, от случки, които ще ни се случат, които ще ни променят живота, защото всяка карта води до някаква коренна промяна в нас. И именно сега ще ви разкажа историята на един шаман, може би най-великият шаман, най-великият индиански вожд, която абсолютно отговаря на ред по ред картите Таро. Именно така, както са наредени от 1 до 22. Имам предвид голямата аркана. Точно тази инициация, която нашия главен герой преживява. Нашата история започва малко по-далече. Имало един вожд, който се казвал завръщащия се отново. Много велик вожд, много велик воин от племето Лакота. Името му било завръщащия се отново, защото той в една битка, когато всички тръгнали да бягат, той наново се е върнал и така индианците от племето Лакота успяли да отблъснат враговете. По това време самите племена в Америка воювали безкрайно много помежду си. И така, един ден той бил на лов с още 4 свои приятели и изведнъж в огъня влезнал един бизон. Бизонът му проговорил, но той проговорил само на него и му казал 4 свещени имена. А те били седящия бик, скачащия бик, бикът с бизона и скитащия се бик. Завръщащия се отново избрал едно от тези имена за свои. Индианците обичали да си сменят имената за всякакви поводи. И той приел името седящия бик. Точно по това време на него му се родил син. Сина му се наричал Уве. И той бил безкрайно бавно момче, с което постоянно влизал в
едни умозрения върху нещата около него, но били изключително бавен, изключително отнесен. И винаги майка му, когато го казва: Уве, ела да ядеш, той казва: да, мамо, идвам, и чак след половин, един час пристигал, когато всичко било изядено. И Уве му почнали да му казват ленивия или мързеливия. Заради това е негова мудност. Индианците имали такъв, много обичали да слагат също така и обидни имена. И така Уве е бил не блестял с нещо. Но един ден, когато станал на 14 години и племето Кроу нападнали племето Лакота, техния лагер, племето Кроу били изключително силни и изключително зли войни, които били обиколили целия лагер. Те превъзхождали многократно войните на баща му. И тогава баща му казва: може би трябва да отстъпиме, може би трябва да се опитаме по някакъв начин да се договориме. И изведнъж Уве излезнал и направил ку. Ку е подвиг. Ку е да излезеш невъоръжен и с една малка пръчица или с гола ръка да докоснеш война на противника. И това се смятало за изключително голям подвиг. Много по-голям подвиг, отколкото да победиш всичките си врагове. Много по-голям подвиг от събраните скалпове и всички, което знаем от филмите и от книжките. И така Уве вдъхновил бойците от Лакота и те спечелили. Той бил герой в очите на баща си. И баща му казва: тук нататък ти можеш да носиш моето свещено име Седящия бик. Така се появява на сцената и нашия герой. Ето ви картата магиосника, която правиш подвиг. Правиш от нищо нещо. Изправяш се срещу целия страх, за да докоснеш противника. Много години по-късно, когато нашия герой вече бил мъртъв, питали един възрастен индианец: какъв беше седящия бик? На кой друг приличаше? И той казал: седящия бик не приличаше на никой друг. Той имаше приличаше единствено на себе си. Той приличаше на бик. Именно това много добре охарактеризира нашия герой, който бил изключително храбър войн, но и невероятно спокоен. Все още младеж по наши мерки, но и мъж. Така, Уве на 20 години, женен, с красива жена, и става вожд на цялото това племе Лакота. Това е една малка част от голямото множество на племето Лакота. Но по това време се разразила война. Война между Лакота и белите хора. И тази война била безпощадна. Била предвождана от един вожд, обединител на всичките кланове, всичките родове на Лакота, който се наричал Червения облак. Невероятен стратег и невероятно мъдър мъж. Все още доста спорен в индианската история. И ще разберем защо. Победите за Лакота били една след други. Те женили битка след битка, побеждавали белите хора. Но се стигнало до едно примирение, до един договор. И в този договор белите хора много бързо по-късно го нарушили.
Но червения облак казал, че той никога няма да премине думата си. При индианците няма дума за лъжа. Именно за това те наричат белите хора с двоен език, хора, които говорят едно, правят друго. Това няма понятие за думата лъжа. Именно заради това избора на червения облак бил именно този, щом е казал, че ще зарови томахавката и че повече няма да вдигне ръка срещу белите, той трябва да го направи. И тази битка се оглавила именно от вожда, който бил по това време негова дясна ръка или седящия бик. По това време белите строяли голямата железница, която свързвала изтока с запада. И индианците Лакота постоянно атакували, предвождани от седящия бик и от лудия кон. Лудия кон също много интересен образ, който със самото си име предсказал смъртта си, но това е друга история. И седящия бик продължил делото на червения облак. Така че продължили да женат с победа след победа и строежа на железницата или на железния кон, както го наричали от индианците от Лакота. Цялото това нещо било преустановено. И тогава станало нещо много страшно. Цялата армия, която току-що била спечелила войната в севера и юга, цялата тази мощна машина на американците се изправила срещу индианците, за да ги помете. И настанал един много велик момент, когато в това време седящия бик вече е шаман, вече е вожд, който е по-скоро с духовни функции. Има видение. Видение как от небето падат мъртви американски войници. И настанала една от най-великите битки, за която сега ще ви разкажа. Индианците се били събрали на едно место. И не само седящия бик събрал не само от своето племе Лакота. Той събрал и Кроу, и Сил, и Арапахи, и всякакви сродни племена. На едно место били събрани 14 000 индианци, нали, които ловували бизони. Това е в огромно пространство. Тези 14 000 човека били заобиколени от огромна войска. Все пак огромна 4000 армия, въоръжена с съвременно оръжие, американска, срещу само 4000 също са били и войните на индианците. Останалото е било жени, деца и възрастни хора. По това време имало заповед от американския генерал Крук да не нападат, защото индианците били превъзхождащи. Но полковник Кастър, един красавец, за който ще ви разкажа, за да влезем в образа на Кастър. Той бил генерал по времето на севера и юга. Но когато войната свършила, той приел чин полковник или подполковник, за да може да се включи наново в армията, защото има прекалено много генерали в американската армия. Той бил любимец на жените, бил любимец и на своите войници. С невероятно красив, с много хубава руса коса, сини очи.
Някои казвали, че той ще бъде следващия президент на Съединените американски щати. Изключително жесток човек. И той решил, че тази заповед да не нападат не се отнася за него. Събрал войската и имал много интересен план, много сериозен план, който винаги сработва. А той бил следния. Когато настане нощта, американците да нападнат и да отвлекат колкото се може повече жени и деца, да почнат да ги избиват и индианците да капитулират. Но Дакота и Лакота били подготвени за това нещо. И самите американци паднали в капана на индианците, които ги очаквали. Целият седми кавалерийски полк бил поголовно унищожен. Всички тела били обезобразени. Но единственият, който оставили жив, дори не свалили скалпа от устата му коса, бил генерал Кастър. Защото индианците по този начин се присмивали и му казвали: Кастър, ти си толкова некадърен, че искаме и в вечните бойни полета, след смъртта, наново да те срещаме, защото ти опропасти цялата американска армия. Но тази победа и не трябва дълго, защото индианците не можели да живеят на едно място, толкова много хора. През това време е започнало и масовото избиване на бизони от американците, защото за да победиш индианците, ти трябва да ги лишиш от ресурс, тяхната прехрана. И именно това започнали да правят. В Америка през 1882 година престават да има бизони. Преди това в прерията е имало 700 милиона бизона. За няколко години всичко бива унищожено. Индианците нямат прехрана. Те не знаят какво става. Къде отидоха бизоните? Бизоните слезнаха под земята. Бизоните отидоха на небето. Няма храна. И тогава избора е един. Да умрат от глад или да отидат в резервата. Мнозина отиват в резервата. Но седящия бик предвожда в своята част от племето я води в Канада, за да могат да бъдат свободни. Но след 2 години и там настава голям глад и те решават да се върнат обратно и да приемат злата участ, да влезат в резервата. И тогава се появява Бъфало Бил, човек, който бил с изключително добра ориентация в бизнеса. По това време на зараждащия се шоу-бизнес. Той направил пътуващ цирк с всякакви представления от Дивия Запад. Стигнал в Европа, покорил Лондон, стигнал чак до Русия, дори в Петербург е имал представление. И седящия бик е имал важна роля, нали, където той трябвало да играе индианеца. Излизал и говорил на своя език и казал: не ги слушайте. Те ни избиват. Те ни оставиха без храна. Те ни смазаха. Това са подли хора. Не ги слушайте. Не слушайте техните лъжи. Но шоуто продължавало. И това трябвало доста години, когато приключил целият този пътуващ цирк. Нашия герой се върнал обратно в резервата при своите хора, при своето племе. И тогава станало нещо важно.
важно. На юг един индиански вожд, Бобок, получил видение и казал: ние трябва да танцуваме. Всички индианци от цяла Америка, всеки резерват, свободни и несвободни, трябва да започнем да танцуваме свещения танц. И когато танцуваме, белите ще си тръгнат. Белите ще се махнат и ние ще живеем спокойно. Бизоните наново ще се върнат и ние ще имаме пак тази връзка с предците. И това нещо станало масово. Естествено, седящия бик предвождал целият този танц. И индианците във всички резервати започнали да танцуват. Танцували, уморени, без сила, гладни, уръфани, мръсни и не спирали да танцуват. Часове наред, дни наред, месеци наред. Танцували, за да може бизоните да се върнат и да имат връзка с предците. Американското правителство се притеснило много повече от цялото това нещо. Какво става? Как така индианците танцуват? Какво се случва? Това е нечувано. Защо го правят? И наредили на полицията, на армията да влезе в резерватите и да арестува всички предводители на тази конспирация. Тогава, един ден, на 15 декември 1899 година, много фатален ден, било заваляло сняг, червените томахавки, това е индианската полиция, влезла в къщата на седящия бик. И искали той да се предаде и да го арестуват. Но там е имало хора, които са близки негови войни и които са опитвали да го защитят. И станала престрелка. И някой улучил седящия бик. Той паднал в снега и потекла червена кръв в снега и така завършил неговия път. И в този момент, в който той умрял, белият му кон започнал да танцува. Всички, които били там и от едната страна, и от другата страна, паднали и започнали да се молят. Да се молят на Великия Дух. Така свършва нашата история. Но има една малка тайна. Белият кон бил цирков кон. Той бил научен да танцува, когато чуе истина. Ето сега свършва нашата история. Това беше един малко странен увод към моя цикъл върху картите Таро. Следващия път ще се запознаем с първата карта, нулевата карта или картата на Глупака. Ако ви е интересно, знаете там камбанки, палчета и абонаменти. Все пак това е старт на този канал и ще се радвам, ако ви е харесало.